Здравейте, тигри! Преди да започнем днешния виц, искам да ви съобщя, че любимите ни сухи пасти Перун, които ни правят на чугун, са вече в семейна опаковка, 100% твърда застраховка. Знаете, най-доброто. И са по традиция един виц. Са един тигър, 3 часа през нощта такъв, спи си нашия, по едно време се звъни на вратата, то се разсъмва такъв, отваря и един видимо пиян му вика: приятел, аре ме бутнеш, моля те. Той вика: ти лут ли си, къде ще бутам, бе? 3 часа през нощта, аре беги намери някой друг и затворил вратата, лега такъв при жена му и тя вика: кой беше? И той вика: някакъв олигофрен, какво искаше? Иска да ходя да го бутна. И ти? Какво? Пратих го на майната му. Олигофрен, говедо, скъпаняк, ти лут ли си, бе? Помниш оня път ние като закъсахме момчето как ни бута 1 час в дъжда? И той казал: добре, добре. Станал такъв, облича се, яко му е студено, излиза навън, коня го нема никакъв. И той вика в тъмнината: къде си, бе? Той вика: тука съм. Къде си, бе? Тука съм. Къде тука, бе? Тука на люката.